DVN. Телевизията за мен. Новосформирано гражданско сдружение ще организира протестни шествия в Русе. Това обявиха пред журналисти, част от инициаторите на новото формирование. Като основна причина за изграждането му те посочиха, че досегашните били превзети отвътре от политически партии, което според тях била основна причина за драстичното намаление на броя на участниците в протестните шествия. Лицата на протеста станаха кабинетни или интернет протестиращи, каза Иво Пазарджиев от Русенско младежко сдружение. А и исканията им били неясни, някои неизпълними. Други пък отдавна били законова практика, но просто никой не си давал труда да ги проучи. В новото сдружение, което ще носи името Русенски патриотичен съюз, вече са се включили граждани, изповядващи различни политически убеждения. Първата проява на Русенски патриотичен съюз, шествие по традиционния маршрут от халите до общината, е планирана за неделя 31 март от 12.30 часа. Не държим на бройката. Колкото дойдат толкова, гарантираме едно, че няма да обслужваме политически интереси, зарекоха се учредителите. Те бяха внедрени от управляваща партия да разединят протестите и да направят така, че протеста вече да не прави нищо. Единственото, което е да се бърбори на хората на центъра, нищо смислено. Самите протести, най-отговорно мога да кажа, че изпростяха. Исканията станаха нереални, немотивирани. И както един от вашите колеги, който присъства сред нас, написа преди няколко дни, искаме нещо. Какво искаме? Ами каквото дадеш. Видео новините в Русе Нюз. Благодарение на DVN. Телевизията за мен.